И здравейте хора, аз съм Gaming Pro BG, тук с мен е Gamer BG и днес ще играем на Fast Build. Да, и той ще почне да снимам, хора. Може да дадете по един лайк и на двата канала. Дайте абонати на двата канала, ако ви е харесало това видео. Пишете коментари, ако ви интересува нещо. Аз ще ви отговоря. Или ще има клип с... Че малко. Здравейте хора! И той започна да снима. Извинете, че го спрях видеото. Просто майка ми влезна в стаята. Там съм. Да. Хора, ще правя и аз survival с него. Сингъл плеер, да. Ще оцелявам и аз. Можете да дадете по едно лайкче и така ще правя по една поредичка на видео на сингъл плеера и така. Ако искате да играем още Gamer BG, с Gamer BG някакви игрички, да, или можете да дадете 2-3 лайка. Да. Си имаме. Така. Аз го направих перфектно. Като първа игра, перфектна постройка. Ето това хора, виждате го какво цвете е направил. Сега преди малко Валя го направи. Валя се ядоса и вика: бати троловете Тораз. Наистина го тролваха много зле, защото единия, да, пред лицето му застана все едно, примерно аз му заставам пред лицето и му преча и го удрям все едно. Това е фасул, бе, брат, това не е лесно, а е фасул. Нага. Така майче. О, и на мене, брат, мишката ми заби. Ето. Блоковете ми забият. Всичко ми забият. Ето. Перфектна постройка. Бързо слагай го. Айде готово. Направи го перфектно, брат. Ти малко да грам. Хора, ние сме бати протата. Просто той играе повече от мене на път си играе и затова има повече загуби. И така. И повече победи, и повече перфектна постройка. Това е фасол, брат. Така ми казваш перфектна постройка е толкова. Да. Е просто перфектно. Гледай. Тук не го ли направя първи, просто съм много. Мъга, тук ми лагна. Да, защото ми лагна, човек. Аз съм много хора, напишете в чата отдолу, че съм много. Напиши. Даш. Ама поне го направих перфектно, хора. Половините са перфектни, тя не първо. Ето. Ето дето го направи първи. Добре, това се отказвам.
Просто аз това не мога. Ето така майче беше. Човек на мен ми лагат блоковете. За те това нормално ли е? На те лагат ли? Колко блока нагоре бе, човек? Аз не мога да разбера. О, ама то било така. Още един. Висока. Аз съм така. Не. Ко? О, това е лесно. Ние сме двамата с Вал. Ние с Вал сме опасни двамата. Не ме паднах! Fuck you! Паднах го, човек! О, перфектно, майче! Не, направих го грешно. Перфектно, брат. Айде, чао. По принцип, винаги когато играе с мен, аз загубя, но по принцип и аз падам от него. Обаче, когато не ми е 9, чакаме. 6, 5, да. Та очилатката. Я дай да го. Хубаво. Ендерманс. Ти пак си знаеш. Човек. Това е пасъл. Ти каза, че е един път трудно. Това каза, че е много и майче, че е трудно. Каза така, май казвам. Перфектно! Аз съм първи. Ти си трети. Който не го направи, това е бати много. Кое? Той е много позначи. Да, винаги... Това никога не съм го правил, май. Не, прав съм. Майде съм. Аз? Перфектно. Кога е? Да, верно. Тега е дец. Не миналата игра, дета там са ликаех. Си направили го? Перфектно! Май. Там си... Боже... Как е заседнал там, бе? Къде е заседнал, бе? Омага, вижте ги тя. Да, майко. Да. Кой не го знае? Това е фасълско.